5 минутки до края на смяната. Край. О, пиленце, пиленце. Къде отиваш ти, бе? А? Къде отиваш ти, бе, момченце? А? Самолет ли караш? Старши сержант Самуилов, излиза от колата, веднага! Колата бързо да ти кажа аз на тебе. И документите да ми покажеш. Ей там, пред колата веднага. Документите, момент. Кажи аз тук къде си ми фръкнал. Това таралясна. Айде. Тук. Това затваря ли са? Затваря се. А? Ти, господине, книжка имаш ли, бе? Ето е книжката, ето е. Новата. Така. А правилата за движение знаеш ли ги? Знам ги, как да не ги знам. Ти в града знаеш с каква скорост трябва да се кара, а? Питам ви, знаете ли с каква скорост трябва да карате в града и това отсечка, където има толкова много хора? Господин сержант, аз тако от работа излизам, детето да взема от градината, ама каква скорост тя и без това не може да дигне повече от 40, бе. Абе, я не дей обяснявате на сержант Самуилов колко дига тази кола и колко може да дигне, бе. Не ме притисвай тука, защото караше с 51 км в час. Ясно ли те какво значи това? Това е цял километър над разрешената скорост. Сега ще видиш ти, като ти изтряскам 200 евро глоба, защото ти застраховка нямаш, ще се изви свят направо. Ще пълзиш друг път. Стига, бе, старши, моля те се, бе. Стига, бе, аз целия с колата 200 евро не струвам, бе. Заплата 10 лева, 20 там и аз се събират Ти на куп мене с акъл не борчове, дей ми ще да. я плащам, бе. Майко! Тия ми скъсаха нервичките, бе! Шамарът пристига до тук, знаем вето. Хайде всички пички, скачате във просто сето. Раят е тук на земята, пари, коли, жените. Кой свирна, бе? Кой свирна, бе? Ти ли свирна, бе? Кой свирна, бе? Попитай, бе! Кой, бе? Сега, глоба ли да плащам или да му кажа кой свирна, а? Това не е стихията, виновен ли съм?